Здравейте, приятели на Библията и на канал Стани и свети и канал Християнски войн. Днешната тема от утрените четива е Бог благоволява да ни чуе. Защото така казва Всевишният и Превъзнесеният, който обитава вечността, че ето име е святи. Аз обитавам на високо и свято място. Обитавам още с онзи, който е със съкрушен и смирен дух, за да съживявам духа на смирените и да съживявам сърцето на съкрушелите се. От книгата на пророк Исаия, 57 глава, 15 стих, записано в Библията, писаното Божие Слово. Когато даден човек е поел юздите в свои ръце, за да направлява и движи живота си, тогава непременно ще получи наградата си, защото Божието дело ще разкрие страшните грешки. Разумът се заслепява, дори при наличието на най-сияйна светлина, ако тази душа не е впрегната в лекото его на Христа. Така всеки ден ще настъпва с някой скорен вече план, когато Сатана ще замисли как да засее плевели сред житото. Пороците не бива да се смесват с добродетелите. Затова дори и сега, сред кипежа на мисионската работа, може да се наложи да чуем вика: „Излезте и сред тях и отделете се“, казва Господ, „и не се допирайте до нечисто, и аз ще ви приема“, записано в 2 Коринтияни, 6 глава, 17 стих. Днес Бог работи за своя народ, но колко много са тези, които не могат да разграничат Божието дело от чуждата на Него работа. Когато се отдръпне завесата, която скрива Божията слава, тогава се вижда всемогъщият в Неговата царствена и свята възвишеност. Но Той не стои в някакво недостъпно уединение, а е заобиколен от десетки хиляди, по десетки хиляди, по хиляди и хиляди святи щастливи същества, които с нетърпение очакват да изнесат някаква вест или да изпълнят някакво негово поръчение. Това е картината на небето, в което цари вечното оживление, породено от връзките на всяка част от Вселената със своя свят Господар, който заради нас благоволява да слезе от трона си, да наведе лице към нас и да се вслуша във всеки звук и всяко движение, които идват от земята. Тъкмо това най-висше от всички същества извършва и най-голямото снизхождение спрямо най-нишите, чрез своето одобрение или осъждане на всяко извършвано действие. Бог се интересува от унижените, оскърбените и угнетените и изпраща своите вестители да се ангажират в работата, свързана с благовестяването и истината на онези души, които са покварили целият свой ум, а в същото време са свързани с истината и правдата. Ако тези души не изправят пътищата и не станат праведни, тогава те ще заразят и други. В нашия свят трябва да се свършва много работа, но ако не бъде следван Божият път, в който такива души да бъдат върнати за живота чрез покаяние, тогава ще има сериозно основание от безпокойство да не би Сатана да се вмъкне и да заработи с изоставените, на които нашите църковни институции искат да помагат. Сатана е заложил всичко на карта за душите на мъже и жени, заради които е умрял Христос. В нашата ревност да свършим Господната работа, трябва да сме сигурни, че не вървим пред Христа, а го следваме. Бог да благослови всеки един от вас, приятели. Амин.